хора и добре дошли в първото ми видео в канала. В България сега ще правим нещо. Ще играем на Майнкрафт квадратчета. Добре. Сериозно. Хора, Не! Извънземно. искате ли да направим кът, хора? Не искаме, аре, извънземно идвай. Окей, хора. И така, Ще скоча брат, тук и ще направя къта тук. натам сме. Да, вече имаме 16 обсидиан, хора. Казах ви, че съм добър в Лайк и кътовете. subscribe. Може ли да... Какво прави той, идиот? Идиот! Нищо не си... Сега ще качваме нагоре, защото той намери диаманти и се прави на много готин, но аз имам 13... Имам 13 диаманта. Научи се да говориш, брат. Що ще умреш? Не! Не, Марто! Левка му. Има вода навсякъде, аз като почнах, изместих се надясно, то пак има вшивана вода. Къде беше дупката изобщо? Къде е Ще дупката? гърна. Не! Марто, левкай! Брат. Сериозно ли, Марто? Познайте какво? Той е жив! Спаси Не, го! Той е моят голям герой. Сега ще направим недър порта. Да. Окей. Окей. Хора, в недъра сме. Добре. Какъв беше то глич обаче? Това ходим за недър. Окей. Окей, брадър, no problem. Хора, ще направя транзишън. Хора, ние сме слепи, но тъпото е, че Караджов умря. Не видяхме фортреса, който е бил точно до нас. Хора, това беше доста яко видео, но довиждане.